Стара Загора е град в Южна България и е разположен в подножието на Средна гора. Градът е популярен с слепите, правите улици и поетите. Населението е около 160 000 души. Стара Загора е един от най-древните градове в света. 7000 години преди Христа градът е имал много имена: Бероя, Августа, Траяна, Иринополис, Буруи, Верея, Искизара, Железник и Стара Загора. През 1877 година край Стара Загора става една от най-големите битки, при които градът е опожарен и изсринат до основите от турците. После е бил възстановен. Сега е един от основните икономически центрове в страната и прилича много млади хора. Основните забележителности са парка Язмото, езерото Загорка, Антарктичния театър и зоологическата градина.